Здравейте, официални потребители на Webbox 7 и YouTube. Днес в първият ни епизод аз съм Гошо Про или Гошо Геймър. Ще покажем какво не се чупи, как се прави факла, как се прави меч, лопата, кирка, брадва и с това ще завършим. Добре, да започваме. Първо, кое не се чупи? Мисля, че всеки знае, че основният камък не се чупи. Но някой може да си помисли, че може да го щупи. Може да го щупи, но на креатив ако е. Ако е на survival, никога не може да го щупи. Никога. С нищо, дори с динамит. Ето с динамит сега аз ще опитам и ще докажа, че не може да се чупи. Ето. Да се махаме нагоре и да наблюдаваме експлозията. Колко голямо стана тук. Я вижте. Не. Нищо. Добре. Сега ще покажа как се прави факла. Факла се прави по много лесен начин. Трябва да ви една пръчка, едно каменно въглище. Аз за след малко ще взема и още един. Така. Трябва ви крафтинг тейбъл. Работна маса, разделена от английски. Слагаме една пръчка, слагаме едно каменно въглище и получаваме 4 фактори. Така. Ето и как се прави меч. По този начин се прави меч. Но може и с други материали. Ето така се прави диамантена мотика, но може да я направим и с кълдърамени камъни на местата на тези. Дори с желязни ключта можем пак. Ето така се прави кирка, ето така диамантена брадва. Единствено до сега не показах как се прави диамантена лопата. Така. Това беше от мен. Аз съм Гошо Про или, както казах вече, Гошо Геймър. Ето само още едно нещо да ви покажа. За него ще ни трябва една гъба, такава, кости и вода. Костен прах, кофата с вода слагаме, след това гъбата, след това костения прах и се получава огромна гъба. Сега ще покажа, или по-скоро ще докажа с опит какво може да се случи, ако направим така. След това отново с костен прах. Ето, не може да вдигнем още една гъба нагоре. Но дали ще можем, ако сложим тревис блок? Да видим. Слагаме тревис блок. И с вода. Гъба, тя ще изпие всичко. И костения прах. Вуаля! Стана още една гъба. По този начин може да си направите цяла къща по този начин. Ако ви харесаха съветите, харесайте клипа. Ето, по този начин може дори да си направите къща. Добре, ако са ви харесали съветите и искате още, харесайте клипа
и ще пускаме дори още. Довиждане, това беше от мен, Гошо Про или Гошо Геймър.